Дами и господа, този поздрав е специално създаден от Кина за нейният съпруг, тако с най-бързият кон в град Средец, и за техните деца Сиса, Ани, Мима, Гюле и Андрейчо. Хей! Борисов Продакшън. Хей! Генерала, тако джамбаза, андаро баро Средец, буци де влазурало, кечаве си пала туте, екси Ани, екси и Мима, екси и Сиса, екси Гюле, екси Андрейчо. Надарав тако, то граси кисила, буци барвало, бейци зурало, капераве у тумаре кера, тумаре постройке, градоред, всичко наред, ка бикнела, мале ка кинела, яша бе тако. Ако има някой да се заяжда, нека да му звънне, тако ще го накаже. Буцем дило, буцем зурало, ако нямате прозорци, ще слагате найлони. Градоред, всичко наред, бута ги наред. Каперава в тумаре постройке, меграсте са емишоса. Градоред, всичко наред. Ни дарав каникаста, капабара в туме, буцем дило, ме само тако джамбаза, буцем зурало. Ако има някой да се заяжда, нека да ми звънне, аз ще го накажа. Мет сем от тако, тако джамбаза, буцем дило. Ако има някой да се заяжда, нека да ми звънне. Каму кавленге ме грасте, кой, емишо, каму дарелен, майко мила, няма като него голяма сила. Надара бе тако, течаве си пала туте, екси Ани, екси и Мима, екси и Сиса, екси Гюле, екси Андрейчо, ай най-бървали и кинатиро.